ходим с Камелия. Бяхме на чепите Камбарен. Ядем бомбони с кафе и се покатерихме по ето нас пирамида там. Каза глупост. А те ги че не ми се слагат. Затова можем ви от начало. Сега ще движим към училищния двор. Аз имам отвратителна шапка и отвратителна хрема. О, пак ли бе Камелия? За тебе! Точно тази глупост употребих. Ето за тези глупости. И викам. Викам Камелия, тъщата. И затова и тя ме пребива в стомаха. Ще повърна. Ще си върна рибата. Спима! Продължаваме да се движим. Вече сме в училищния двор. Това са Теодора и Милена. Случайно среща на пътя. Приправих видео дневници за децата ми. Но сега да правя. Говорех Леля ви Камелия, Чичо ви Рейджан. Мъж ми не можеш, ма. Можеш и майка ви Камелия. Ама... Остави ми раницата! Къде отиваш? Това е другия ни участник. Ето ga Мирела, ще си ходи. Ма Мирела, това е край си ти, ма. Здравейте, как сте? Дано да си... Може има. Сега трябва да се движа само в джунглата. Колко много дървета. Качили сме в джунгла. Калимера, калиспера, калинихта. Вече сме вътре в училище. Телефона ми е мокър. Уши за малко сме. Се едно по цяло училище. Ай, виждаме.